Сега, на този ден, който е нашия роден ден, Международната общност, синдикална, Международната конфедерация на профсъюзите, глобалните профсъюзи, обявиха Международен ден за защита правото на стачка, когато работодателите отказват да преговарят с работниците, когато хората се натигат срещу диктатурата, когато отказват да чуват работниците, всички политици. Работещите могат да преустановяват работата с силата на колективните действия, се противопоставят на господството и привилегиите. На практика всяка страна по света признава, че работниците имат право на стачни действия. Около 90 страни го имат заложено в своите национални конституции, като превръщат тези права, установени от МОД, в течение много десетилетия в законите. Работодателите на международно ниво се опитват да върнат времето назад. Заречат повече от 50 години международно признато право на стачка, като започнат от МОД и оттам да атакуват и националните закони. Уважаеми приятели, трябва днес да кажем ние, заедно с цялата световна синдикална общност. Няма да позволим това долу ръцете от правото на стачка. Има изход от тази задънена улица, която се намира МОД 2004 година. И много правителства заедно с нас вече го посочват. Правилата на МОД, устава на МОД постановява, че когато има спор между работодателите и синдикатите и правителствата по тълкование на конвенции на МОД или други разпоредби, тогава трябва да се отиде в Международния съд. И това искаме ние. Искаме Международния съд да отсъди. Има ли международно признато право на стачка в конвенция 87? Ключовата конвенция, която, между прочим, над 95% от правителствата, които членуват на МОД, са ратифицирани. Държави, т.е. Правото на стачка е отречено само от най-тежките, тъмните и тоталитарните диктатури. Всички постижения, придобити от организациите на работниците, ще бъдат изложени на риск, като разумно работно време, справедливо заплащане, празнични и почивни дни, здравословни и безопасни условия на труд. Всичко това бъде заплашено, ако започне пробива в отнемането на права, които са фундаментални. Затова и ние искаме да отправим апел днес, на този ден, Международния ден, който ние празнуваме нашия роден ден, към българското правителство, към нашите отговорни работодатели. Ние сме убедени, че едва ли има работодател в България, който ще сподели открито подобна теза, която споменавам, че споделят някои работодатели в международни организации, които не са приоритетно от Европа, а са от развиващия се свят най-вече, които поставят под съмнение правото на стачка. Ние сме тези, Европейския съюз, държавите от развитите демокрации, където се опитаме да се наредим ние, където политическите партии, правителствата и работодателите заедно с хората на труда ще справят глас за да защитят това фундаментално право, което, между прочим, кореспондира с политическите права. Затова нашия апел наистина е днес към лицето на вице-премиера и министър Калфин, който има възможността и честта, надявам се, да участва пряко в управителния съвет на МОД заедно с мен, да защитим това, което е единствено възможно. Нека да питаме съда, да даде тълкование и да вървим напред, за да не блокираме работата на най-старата организация семейството на ООН. Апелът е към господин Друсчиев, към господин Верев, към господин Дамев и Сашо Дончев в лицето на БСК. И БДВ в това ще макар че няма днес. Покажете, че сте достойни и отговорни работодатели в европейска България и защитете правото на стачка. Това би било уважаеми приятели, в България трите основни права, правото на стачка, правото на сдружаване, правото на колективно договаряне, имат своите законови, дори повечето от тези двете права, конституционни гаранции. Въпреки това, Закона за уреждане на колективните спорове е от 1910 година, т.е. в момента, в който КНСБ се създаде. И той е 25 годишен и очевидно има нужда от корекции. Не само защото е стар, защото не отговаря на нашата конституция. Нея ясно пише, че право на стачка българските работници и служители имат за защита на своите икономически и социални интереси
а не в спор с работодателя само. Как да стъчкуваме, когато искаме да защитим своите пенсионни права? Аз срещу моя работодател, предприятел, нямам проблем. Имам проблем с законодателя, който трябва да защитавам пенсионните права. Как да го упражня това право, като закона не ми позволява? Той ме затвори отдолу и казва, че мога да стъчкувам само срещу работодателя си. Защо така? Французи, италианци, германци и всички други могат да стъчкуват, когато са накърнени техните икономически и социални интереси. И го правят. Явно има нужда от промяна на този ден. Ми се струва много важно, много навременно да издигнем този наш глас още веднъж и да поискаме политиците да ревизират законодателство и да създадат ново законодателство, нов закон за правото на стачка, отговарящо на конституционната уредба. Искаме да подкрепим днес един проект закон, който буквално в понеделник ще гледаме в НСТС и който е факт и е плод на наши усилия да дадем, да управим, да дадем право на всички държавни служители да имат право на договаряне, право на стачка, както имат в Европейския съюз всички държави членки. И говорим за военни. Слава Богу, най-накрая, след решение на Европейски съд, след много перипетии и конкретни препоръки и изисквания към България, правителството внася законопроект, който да въздаде тази справедливост и дай Боже да имаме позитивно развитие. Distinguished guests of CITUB and of course members, leaders of CITUB, my friend Flamen, it's a great pleasure for me to represent here the international trade union movement that consists of 176 million members from more than 160 countries all over the world. And on behalf of all of them, I greet you and congratulate you. The international trade union movement and the national trade union movements are strong, very strong. And our solidarity within countries, but also across the borders, is a guarantee that no worker that is faced with injustice will ever be left alone. We are not just celebrating today the 25th anniversary of CITUB, but we, as International Trade Union Confederation, have also called for a global day of action in the defense of the right to strike. Our unions have experienced and competent negotiators and will always do their utmost to come to agreements. But that doesn't always work. Striking is a last resort. Sometimes the only tool for workers to protect themselves and to avoid being at the complete mercy of employers. The right to strike is an inclusive part of the right to freedom of association and collective bargaining. Without the right to strike, we have already experienced in a number of countries that governments are banning, are forbidding industrial action and punish people who dare to strike. Just a few weeks ago, the strike in one of your neighbor countries, in Turkey, in the metal industry, was banned because it was seen, was identified, or was named as a threat for the security of the country. And so happened in Egypt, where a strike of bakery was also defined as a risk for the national security. I'm very happy and grateful for the statement of your Minister of Labour, also probably in his capacity as member of the governing body of the ILO, that he agrees with us that indeed the International Court of Justice should be asked for advice on this dispute for which we can no longer find a solution inside the ILO at this moment. The unprecedented attack of employers on the right to strike is in fact an attack on the standards of the International Labour Organization that are ratified by almost all the countries. It's a big risk, not just because we would lose the right to strike, but
but it's also a risk for society. If the responsible trade unions that you know today, and the Minister mentioned the cooperation with the social partners in this country, if the responsible behavior of trade unions will be challenged, then finally what would happen? This would risk to become a danger for a decent social dialogue and would bring labor relations back to the street with an unpredictable outcome and close to energy. That is the risk, not just for trade unions, but for the whole society. CITUB has showed responsible behavior and strong behavior during 25 years. That has led to respect from all your partners here in Bulgaria and outside Bulgaria. We thank you for playing that role also from the international perspective. You're one of the pillars of our world movement. Правителството ще подкрепи решението и в Международната организация на труда за сезиране на Международния съд за правото на стачка и Конвенция 87. Това е политика, която е важна. Органите, надзорните на Международната организация на труда са блокирани от 2012 година. И решение, включително решение политическо в Европейския съюз, част от което е България, е да бъде сезиран съдът. Така че не съм много. И аз изключително ще изразя това становище като участник, като част от административния съвет на Международната организация на труда в най-скоро време. За нас е изключително важно и прилагането на европейското законодателство. Тук стана дума за правото на задължаване и на стачка на служителите в държавната администрация. Да, това е европейско право. Има редица решения на редица институции, включително на съдебна инстанция. България няма как да отлага повече това решение. Този законопроект се готви от 2012 година. Аз не претендирам, че започва с идването в Министерство на труда и социалната политика. Той е готов, ще бъде обсъден в Националния съвет за тристранно сътрудничество, ще приемем всички приложения към него, но основни права, които се дават в цяла Европа на работещите, би трябвало да получат и българските работещи. И това е важно и ние не можем